Знаете ли кой е основен враг на злокачествените заболявания? Един такъв доказан е гъба рейши. Тя активира имунната система, която е в състояние да се справи с редица проблеми в нашето тяло. При по-продължително ползване на тази гъба се подобряват функциите на черния дроб, нормализира се кръвното, както и артериалното налягане, подобрява се работата на панкреаса, премахват се симптомите на алергии и сенна хрема. Значително помага при безсъние, нервно напрежение, тревожност и стрес. Интересното още за тази гъба е, че благодарение на аптогена намира причината в нашето тяло, там където имаме проблем и действа именно върху причината. Тук може да видите коментари на хора, които са решили сериозен свой здравословен проблем. Трябва да сме наясно обаче, че не става дума за панацея и за 100% излекуване, но при продължително приемане подобренията са значителни. Аз я приемам превантивно и по този начин съм засилил многократно имунната си система. И ако в бъдеще имам някакво здравословно неразположение, тялото ми се справя за доста по-кратък период. Може да се възползвате от този продукт с немско качество с внушително намаление. От регулярна клиентска цена от една опаковка за 93 лева, която стига за един месец, може да вземете 3 опаковки за 133 лева и освен за себе си да подарите здраве за свой близък или приятел. Ще бъдете обслужени директно от компанията, без посредници и доставено до ваш адрес чрез Speedy. Пишете ми, за да ви съдействам и да си го поръчате сами. Свържете се с мен на лично съобщение тук или чрез удобен за вас канал от линка в описанието на профила ми. Линк с подробно видео за гъба рейши може да видите долу в описанието на това видео. Желая ви дни, изпълнени със здраве